Европейския съюз е изключително циничен и лицемерен. И трябва да ви кажа, че българите веднъж извикат Днес 12 септември 1912 година в 9 часа и 20 минути наблюдавам 5 много дълги следи от самолети, които се простират на целия хоризонт. В момента аз съм уверен, че виждам, че над Варна е упражнен аерозолен тероризъм. Нека областният управител и кмета в всички медии да дадат отговор кой ни обработва химически и какви са последствията от тези обработки.